I've shoot as my Ignis some sus Алекс, сериал беги. И днес ще цъкаме FIFA 13 просто така, ще направим един матч. И така, само да кажа, че имам нов страйкър от вчера, а именно Алешандре Пато. Ако не сте ми видяли стрима, трябва да го видите. Успях да пакна Лукако. Вау, Лукако. Който ще ви излезне снимка, може би. Би трябвало вече да сте я видяли. И така, нека да почваме с първия матч. И хора, най-кой е първи опонент? Че нали играем, бе? Право е! Какъв опонент си намерил, че играем? Не за те, дай, спокойно не говоря на тебе! Strange Cloud, айде, давай рези, бе, тъпана! Как мама ми това... Бързагли, Александро, Буфон и Гуейн. Бах ти тъпя отбор. Съде Буфон и Хигуейн. Други ници. А Бързагли и Пянич. И Банега мога и... Мога да си ги купя и аз. И Инсигне. Аз мога да си ги купя. Пянич не може да си го купиш. Александре Пато ще вкара ли гол? Издрав на Александре Пато! О, какъв пропуск! О, какъв пропуск! Крали, само на Пато. Той ме лъжеше. Идро на Олан! Греда, хора! Не! Не! Гол, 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 гол! Не. FIFA е сме. Никакъв отбор има Павел на FIFA. Едно от Олан! Едно от Олан! Това Майгон е, който ни вкара гол! Да! Майгон! Yes, бе, хора, yes! Какъв отбор имаш? Алекс, аз добре ли се чувам? Аз нищо не чувам. Алекс. Лошо. А, добре. Аз нищо... Лошо не чувам, бе. Добре, та чувам. Хора! Бихме ли мача? Бихме ли? Олеган, да спия! Бах ти човека, бе. То само фаулира. То сигурно иска играч, тя ми контузи. Yes! Победа! Бате, но обичам така, къд ми лефтват. Ауч, бе! Охо! И кебаб... Той има Дели Али, брат! Този Дели Али направо ще ме кръдне. Направо ще ме... А, уа, не, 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 има, пичагата има Урис и Муса. И там някакъв. Урис е 10к. Не е много скъп. Урис е 20к, не е хичка. 10к, брат ми днеска си го купи. Сигурно, преди малко. Сигурно го е преди снайпнал. Малко. Сигурно го е, не го е снайпнал. Купи го за нормалната цена. Нали бях там? Може да е пръднал. И да. Ми, защото... То обича малки паци. Итро! Знам, че някои хора ми викат, че съм голям филмар, но да, понякога съм наистина голям филмар. Мана, целият свят ще го използва, който ти бъдеш. Да, не си. Ти си на Мана, а пак от карма. Ето, пак е баси машината, бе, човек. Имаш един... Ено, че капаш. Ти българско... Айде, два дисконекта, хора. Еми, супер, бас якото. Еми, хора, аз не знам. Ще видя дали мога да си купа някакъв играч. Ако мога, добре, ще бе, си купа Миранда. Добре бе, хор. Хуй! Бате, останам си в 8-ма дивизия. Бате, то Пато е толкова добър, че дори ги садвам. Кой си саднал пасе? 2014-та. Ибрахимович, няма ли го? Има го мой в ПСЖ. Ибрахимович тази година дойде. Да, хубаво. До сега беше в ПСЖ и дойде Манчестър Юнайтед. Да.
Точно. Blue Tees, Bad Beat, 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 Beat. Идеме да ви хора какво може и да видим каква спешъл карта може да си купиме. Но яка. Суарес, тук е някакъв. Що пъти спешъл карта? Телес. То, точно Телес искам да си купа. Може да си купа и менов дамач карта вратар. Която... Кой? Едерсън, чуй му статистиките. 84 дайвинг. 84 дайвинг, 86 рефлекс, 78 хендинг, 60 спид, 84 кик и 80 позишън. 10к. Това добре ли е за вратар? Колко позишънинг? Че не чух. А, 80. Добре ли е това за вратар? Да. Колко е рейтнат? 8-2. Добре. Ама е малко по-зле от Джо Харт. Е да, Джо Харт е 84. Ама не аз говоря за бразилски напад, а за бразилски вратар. Е да. Но то хищ не е толкова зле, бе. Я дай да му видя обикновената карта. Продай само! Шути! Шути! Абе за сега, сега си купа Телес. Не, няма за сега си купувам никой. А, да, сетих се кой страйкър щях да ти предложа. Кой? Трябва да си го вземиш. Единствения. Той се казва... Роберто Фирминио. Не ме карай да се разплача от смях. Какво бе? И кът крило може и Лукас да вземиш от ПСЖ. Да, си го взема него. И Маркиниус, кът защитник, Маркиниус. Кът защитник ще взема само майк ти. Не, не, бе, си го забрав. Като крило мога да си взема Коща. Да, с Коща ли бе? Да, кът защитник мога да си купа... Миранда. Като нападател мога да си купа Рафиня. Шоколада. Рафиня като нападател. И що като нападател, бе? Ма той е Рафиня човек, но добре, бе. 85 дриблинг има. Е, бачи ультимейта на този капак. Бате, той има, кукът страйкър, аз ти кога рубия къс ръка. Кой е къс страйкър, кой? Страйк, Рафиня страйкър, купих си го. Чао, хора.